Давай. Здравейте, казвам се Алекс, само с квалификацията за БП и за БФФ. Това съм. Ето началната линия. Лоста на 2 метра. И тежестите. Така, лоста. Лоста, вижда ли се? Чакай сега. Секунда. Чакай, не мърдай. 20 кг. Тежести 15 кг. Щипки. И 15 кг. Втора тройка. Готов ли си? Да. Пускам таймера. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Хайде. Давай. Направи едно повече. Давай, 6 бройки. Давай. Дишай, 3. Давай. По-бързо я хващай. 4. 5, 8. Едно. 2 минути и 10. Давай, да. Айде толкова си. Едно. Дишай, 2. 3. 4. Скачай. 5. 6 последно.
3:30. Айде! Давай! 30, перфектно! Айде! Давай! Едно! Добре. Пасвай! Пасвай! Айде, края си играта! Две. Две! Три! Още. Дишай! 4! Браво! Аре, още 4! 5. Ръша! 5! Това не беше. Давай! Нагоре, хубаво! 6! Да, още 2. Айде! Добре! Последно, давай! Аре, вкарваш! Последно! Дай, влизай в пърпита! Давай, имаш 40 секунди! Скачай! Скачай! Едно! А, така. Газ, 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 газ! Две! Давай, не спирай! 3! Давай бързо! 4! Южване, дай. 5! Дай газ! 6! Аре, още! 20 секунди, айде. 7! Скачай! Браво! Ти си, това е! Нали? Да, бе! Да, това е! Браво! Щеше да направи още едно! Да продължи. Ако искаш да направи още едно! Дам рад до края на времето. Мисля, че ми се залепи в една